Здравейте, казвам се Димитър Митев и ще ви представя накратко решението на задачата Variable Length Coding, която беше дадена на вечерната дата на вечерния изпит на 22 януари 2013 година по C-Sharp част 2 в Telerik Academy. Съответно, накратко да разгледаме условието. Условието е така интересна задача за кодиране и декодиране. Като даден е алгоритъма, по който се кодира, и ние фактически трябва да разкодираме текста, който ни е закодиран. Фактически, какъв е смисълът на задачата? Най-често срещаната цифра се кодира с бит единица, следващата с 2 единици, следващата с 3 единици и така нататък. Като тънък момент е това, че тези, които са с равен брой букви, по-напред, т.е. с по-малък брой единици, е тази, която е по-нагоре в ASCII таблицата. И съответно тези единици са разделени с нули. И за да бъде по-ясна и самата задача, смятам да ви разпиша и да ви покажа логиката на ето този тест, в който трябва да се получи от този вход и 4 така наречените code table, които са всеки символ, каква дължина на битовете има, т.е. всеки символ от колко единици е представен, трябва да получим този текст като крайен отговор. И фактически какво представлява това? 173 е десетичния израз на числото 173, което представено двоично ще бъде ето това число. Малко да си понамести нещата, за да бъде по-удобно. Фактически 173 е 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0, 1. А числото 222 всъщност това е ето това двоично число. Нека си го запишем на него. 1, 1, 0, 4 единици. Съответно, според условието на задачата, ние имаме представянето на този текст A, B, C в следния вид. Това плюс това, всяко от които има дължина 8, т.е. 8 бита. Като в условието е казано, че ако тук не ни достигнат 8 бита, добавяме нули, докато станат 8 бита. Т.е. начално това нещо е било така. И са добавили една 0, за да бъде делимо на 8, т.е. 14 делено на 8 е 2. Но тънък момент в цялото решение на задачата е, когато се използва конвертното, айде ще ви го покажа в самата задача. И тук съответно, като погледнем това, имаме A1. Значи символа A е най-често срещания и неговата дължина е 1 бит. И започваме от ляво надясно да обхождаме. Това тук ни е едно А, това тук ни е друго А и двете са разделени с една нуличка, както по условие. Идваме тук и виждаме, че имаме две единици една до друга. Поглеждаме в така наречения code table и виждаме, че на празния интервал дължината е 2. Иначе това нещо тук ни е интервал. Нека си го бладисаме в друг цвят, да речем червено. И след това, нали, целият запис на числото е такъв. Идваме тук и виждаме, че имаме 3 единици. Погледнем в таблицата и виждаме, че символа B съответства с дължина 3. Ами значи, нека и тук да ги бладисам, за да бъде още по-ясно. Значи символа B трябва да ни съдържа 3 единици, т.е. това тук е B, разделено от следващото, където виждаме, че имаме 4 единици. Еми на тези 4 единици, поглеждаме в таблицата и виждаме, че на C има дължина 4. И т.е. се получава ето такова нещо. И това нещо, като го
запишем в текст, получаваме А, А, интервал, Б, С. И в общи линии това е логиката на задачата. По същата логика се получава и горния пример, който е с сам sample текст. И съответно, нека ви покажа и едно решение в C-Sharp. Аз съм създал предварително един solution. Добавям си нов проект към него, който ще бъде конзолно приложение. Ще си го кръстим адекватно с името на задачата, за да не пишем глупости и простоти, защото е важно нещата да бъдат изписани както трябва. Ще си махнем нещата, които на този етап не са ни нужни. Редно юзингите да бъдат преместени вътре в namespace-а, форматиран кода, за да изглежда добре. И съответно, след края на програмата ще си махнем тези юзинги, които не са ни необходими. И така, съответно, какво имаме по условие? Имаме по условие имаме следния вход. Няколко числа, разделени с интервал. Тоест, първото, което трябва да направим е да получим някакъв вход от конзолата, който да можем да обработваме. И най-лесно ще си създадем един масив от стрингове, който да речем ще се казва input. Четем от конзолата. И сплитваме по интервали. Съответно, добавяме си и string split options да, за всеки случай да не се получи някой фал, както се казва. И така вече ни е прочетен входа. Тоест първата част от входа. След това трябва да направим. Трябва да прочетем останалата част от входа, или т.е. на колко реда ще въвеждаме така наречения code table, с каква дължина от единица всеки символ. Създаваме си една променлива N от тип int, който би трябвало да ни стигне. Парсваме я съответно. И за да получим N на брой реда, които да съдържат така наречения code table, ами можем да си направим един for cycle, който да ни бъде до N. И съответно, имаме string line, който ще прочетем от конзолата. И тук ще приложим един малък хак, за да можем да работим малко по-лесно по-късно. Ще въведем един символ между символа нашия, който е, и между числото. Тоест, ще направим един модифициран. Една модифицирана линия, която ще се кръсти Modified. И тя ще ни бъде равна на това нещо, което означава, че ако да речем имаме B2 като вход, то от това нещо ще получим B кломба 2. Като съответно трябва да се задаме правилно кломбата, за да нямам проблеми като стринг, тъй като ще въведа в стринга. И трябва да имаме най-лесно според мен ще стане, ако използвам един речник, ще създам един глобален речник, който да използвам като променлива. И защо речника ми? В този речник ще съхранявам, ще имам един стринг и един int, който ще ми бъде така наречения code table.
И фактически това ще ми бъде string стойността, това ще ми бъде int стойността, а кльомбът ще използвам, за да мога да ги сплитна, понеже се притеснявам, ако има интервал, да не стане някой файл. И нека си направим един метод, който да ни пълни метода, който да ни пълни речника на всеки въведен ред, като как да го кръстим, трябва да бъде някакво адекватно име, да речем get dictionary data с параметър modified всъщност. Така, създаваме си нов метод. И какво би трябвало да имаме в този метод? Ами, трябва да имаме един масив от стрингове, който да речем ще се казва split, в който ще сплитнем линията. По символа кльомба, който въведахме предварително. Тоест модифицираната линия по символа кльомба. Пак си добавяме за всеки случай print string split options. И така, вече имаме получено това нещо. B2 вече изглежда B2, т.е. два стринга. B и цифрата 2. И съответно тези неща трябва да бъдат запаметени в някакви променливи, за да бъде по-ясно. И да речем, ще имаме един една буква character, един символ, който ще ни бъде елемента с нулев индекс от стринговия масив splitted. И ще имаме един int, който да речем ще се казва count, и той ще бъде равен на парсната стоеност към int на елемента с индекс 1 от разделения масив. И съответно в нашия речник трябва да добавим тези две стойности, за да получим това, което ни е необходимо за задачата. Тоест така ще получим един речник, който ще съдържа ето това нещо. Символът стрингът B и числото 2 в този случай. И този метод ни е готов. Съответно, до тук вече сме прочели целия вход и можем да започнем да решаваме задачата. И какво се изисква от задачата? Значи, тези числа, които са ни въведени и сме ги съхранили в е този стринг, трябва да ги обърнем в двоични числа. И как да ги обърнем в двоични числа? Ами, има и готови методи. Нека си създадем една променлива, която ще я кръстим binary code. И тая променлива, на нея как да намерим двоичния код на числата? Ами, нека си направим един метод, който да кажем ще е get input to binary, и той ще приеме за параметър input масива от стрингове. Нека да довършим тази логика и да работим само по методите. Трябва да имаме нещо, което да ни декриптира. Т.е. нека си направим един string, да кръстим decrypted. И за него също ще има един метод, който ще бъде decrypt binary code, да речем. И той ще приеме параметър binary code, променливата, която сме намерили горе. Създаваме си такъв метод и това, което трябва да изведем на края на конзолата е променлива, е стоеността на променливата decrypted. И фактически това ни е цялата логика на задачата, която съдържаме метода. Това също можеше да мине в метод, но както и да е, за сега ще остане така, няма да го изнасяме. И фактически нека си напишем методите. Трябва да се върнем на как да обърнем входа в бинарно число.
или двоично число, ами как ще използваме един string builder, в който да добавяме всяко число, тъй като може да ни е доста дълъг кода, а конкатенацията на string с плюс, както знаем, е бавна операция. Нека си го кръстим result, да речем. Съответно, за да не ни пилка, за да не забравим, нека си направим и return. Функция трябва да ни върне string, значи връщаме нещото string. И какво би трябвало да направим? Ами, взимаме всяко число, което ни е записано в стринговия масив input. Ние сме сигурни, тъй като че са числа, тъй като в задачата е казано, че входа винаги е верен, ние не трябва да го проверяваме. И за да бъде по-ясно, нека си направим една променлива number, която ще бъде равна на парсната стойност на текущия input от i. Съответно, нека си декларираме една променлива string binary, която да бъде равна на следното нещо, да преобразуваме с функцията convert директно, convert string, числото number в двоична бройна система. И това ще ни даде двоичното представяне на числото, като например на 173 ще ни даде ето това нещо. И така нататък. Но от този момент тук в задачата, за който авторите така непряко са ни подсказали, тъй като ни казват, че надясно числото се запълва с нули. И логично е да се замисли човек, а наляво какво се случва, защото например числото 5, когато използваме convert string, то няма да стане 8 битово. Ами ще се представи ето така. А не така. И какво ще се получи, ако да речем имаме 5202, ами 5202 и не добавим тия нули, ще се получи е такова нещо, е това е 5, е това е 202, което не се дели на 8, защото това е по-пряко и програмата няма да знае какво прави и ще ни направи някакъв много глупав резултат. Затова трябва да се подсигурим, ето код предпишем достатъчно нули, за да може и това да бъде 8 битово, и това да бъде 8 битово, тъй като отзад са ни подсигурени вече, спрямо входа, но отпред не са ни подсигурени. И как можем да се справим с този проблем? Ами не е никак трудно, добавяме към резултата нашето двоично представяне на числото, като използваме готовия метод. Pad left, отваряме скоба и виждаме какви параметри ни приема. Първо ни е ширината, след това ни е символа и му даваме 8 символа с 8 символа дължина, да ни ги запълня с символа 0 и с това нещо си гарантираме, че записа нашия ще бъде точно такъв, а не такъв. Тоест, винаги ще бъде с 8 символа и когато е по-къс от 8 символа, всичко останало наляво ще бъде допълнено с 0. И фактически този метод изглежда да бъде верен. Все пак дефинираме число, парсваме го към int, това нещо го обръщаме в двоична бройна система с готовите функции и методи и го добавяме, като си подсигуряваме, че имаме 8 знака точно в това число. И това нещо го връщаме в един стринг. Тоест този метод също трябва да работи. И сега най-сложната част може би, така наречения Decrypt Binary Code метод, в който какво трябва да имаме? Най-вероятно пак ще ни трябва един String Builder. Нека пак си го кратим result. Вече имаме един, но той е в друг метод, така че няма проблем. То резултат, че трябва да го върнем като string. И да си развием самия метод. Тоест, вече имаме някакъв резултат, който трябва да върнем. И така.
Фактически, какво трябва да направим първо? В условията на задачата е казано, че нулите и единиците, когато се чете, в условията на задачата е казано, че трябва да преброим броя на единиците. Ами, нека направим един for цикъл. В този for цикъл ще четем до дължината на променливата binary code, тъй като, нали, това ще ни бъде ето това представяне на числото. Ето това фактически, това ни е, което сме получили като binary code. И трябва да направим един метод, който да започва и да брои колко единици има преди нулата и след нулата колко единици има. И съответно на всяка бройка да намира стоеността в речника, която е на символа. Ами, нека го напишем. Си дефинираме една променлива, която ни брои единиците. OneCount, наречем. На всяко извикване на метода, като я дефинираме тук, тя ще се занулява. И трябва да започнем един нов цикъл, който да брои, да върви до същата дължина, binary code, но да започва от i. Защо? Ами, защото в този случай, ако имаме само един цикъл и той дойде, когато стигне до тук, той става една и ще пропусне най-вероятно втората. И затова трябва да имаме втори цикъл, който да приема, когато стигне тук, взима тази стоеност, броя, идва тук, вижда тази стоеност, броя и така. И фактически, какво ни е необходимо в този цикъл? Ами, трябва да проверим дали случайно символът, до който сме стигнали в цикъла с индекс G, т.е. втория цикъл, дали случайно този символ не е единица. Ако е единица, какво става? Ами, увеличаваме броя на срещанията на единица. И тук пак много тънък момент в задачата е, че ако не увеличим индекса i, на следващото обхождане, т.е. примерно стигнал е до тук, влиза във вътрешния цикъл, който е с индекс g, и той започва. Една единица, две единици. Обаче на следващия цикъл какво ще се случи, ако не увеличим индекса i? Идва тук и казва, аха, една единица и нашия резултат се отива на кино. Затова, щом намери единица, увеличаваме и индекса i, за да може при следващото извикване на горния цикъл да не започне от тук, а директно от нулата. И да провери. Окей, това е 0, значи идваме тук и тук пак същото нещо. Тоест тук ще ми се актуализира два пъти индексът i. И така, до тук добре. Намерихме единиците, ами ако не е единица, ако е 0, няма смисъл да се върти целият цикъл и нека му кажем break. И така, фактически до тук сме намерили всички целия брой на единиците. И какво ни остава? Ами към този string builder, който си дефинирахме result, все пак трябва да добавим този резултат като текст, който въвеждаме. И как да го добавим? Ами ще направим един цикъл for each. За всяка стойност, която имаме в code table, в нашия речник code table, ще имаме следното нещо. If once count, но once count не ни излиза. Защо не ни излиза? Ами, защото трябва да бъде в for цикъла, а не така както аз съм го направил. Сега вече би трябвало да нямаме проблем. If once count, иначе ще да имаме проблем, тъй като то ще да ни върне само последния. Ние искаме да проверяваме на всяка стъпка колко единици е намерил. И така. Ако имаме, ако броя на единиците съответства на някоя от стойностите в код тейбъла, на нейния value, става малко така объркано и комично. Нека си кръстим така, да е character. Всеки символ в код тейбъла, който имаме, да съответства на, ако броя на единица съответства на неговата стойност, или т.е. да се върне в този метод, ако броя на единица съответства на v, то нека ни не на 2, нека ни върне b. И съответно, какво се получава, как да получим това нещо, ще му appendем, т.е. там string builder result, ще добавим character.key.
И какво ще получим? Ами там, където единиците съответстват, в този случай, където броя на единиците е 2, то ще влезе в речника и ще види, че на този речник на стойност 2 съответства ключ B и този ключ B ще го добавя към string builder. И мисля, че е това. Фактически и този метод би трябвало да работи. Според JustCode имаме една грешка и сега ще си я поправим. Така, нека видим каква ни е грешката. Тук нещо ни се разсърдило. Сега ще пробваме да подсърдим. И би трябвало да нямаме вече проблем. Нека видим. Не, все още не е сърдито. Да, забравили сме да сложим тук дължината. И ето, вече няма проблем. Задачката би трябвало да работи коректно. Ами, нека тестваме. Тук можем да се зачистим вече излишните юзинги. Даваме десен бутон, Organize Using, Remove and Sort и не останах само тези, които използваме. И нека тестваме задачката с примерите, които са. Нека първо с по-лесния пример, този, който разписахме. Да видим дали ни работи вярно, пък е по-лесен за дебъгване, ако има проблем. BC. Окей, този пример е верен. Нека пробваме с другия с по-дългия. И ако е верен, можем да я пробваме в DGCoder. Ами, мисля, че е верен. Some sample text. И нека да я пробваме в DGCoder. Селектираме всичко. Аз предварително съм се заредил в страничката. Съответно, тази задача от този изпит. И тестваме. Изпращаме решението. Решението е изпратено успешно. Обновяваме. Обновяваме. Нещо не се сърди BG кодера, не иска да приеме обновеното. Както виждате, аз предварително съм си решил и съм изкарал 100 от 100 точки. На изпита също така изкарах. Това беше така една от интересните задачи, които дараха и които ни се паднаха. Явно има някакъв проблем. Може би с моят интернет или с самата система, не знам. Добре, няма да го мъча повече. Това беше задачката. Изкарва 100 от 100 точки, гарантирам ви. Пробвайте, ако не ми вярвате. Съответно, този source code също ще го кача. И това беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че съм ви бил полезен. Всичко добро ви пожелавам и успех!